Тогава брашно мора да направи тази вода. Значи поставката е за брашното 12 грама брашно, се замесва с 6 грама вода и се направя нещо тесто и ти се чека половин сат. Половин сат да се отпусти. Все пак всеко тесто, ако е без път, мора да отмори, преди да почне да се обработва. После това се шлакне 2% разтвор на натрин хлорид, сол. И накрая се очиста вода около 28 степени и се просушва между рачите. Там се мери, много важна количината ще се измери. Ние тук не е условие толкова да правим, ама визуално ти направим какво ще значи това глутен и какво изглежда. Значи от преди ти вземем 10-12 грама брашно, ти го замесим и ти го оставяме да стои и после ти го изплакаме. Дай сега да мерим малко брашно. Ама мами, Имаш елка, ама не имаш баничката, мен лъжичка имаш там. Ай, добро. Ама ще да го замесим. Това трябва да се помня. Цяло чашечка. По чашечката. Оти. Що? Как ти му извежда малко и що? Ти не се една чашечка? Да, не се. Не се да си маленко си не говори. Ето.